Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. В края на месец април се проведе поредната среща на мониторинговата група по проект Създаване на условия за отдих, спорт и туризъм в градовете Едирне и Елхово. Основната цел на срещата на мониторинговата група бе проследяване на точното и своевременно изпълнение на дейностите и правилното изразходване на средствата по проект Създаване на условия за отдих, спорт и туризъм в градовете Едирне и Елхово. На срещата присъстваха Пепа Кючукова, Живка Кафеджиева и ръководителя на проекта на водещата организация госпожа Тюлай Айвачичеги. След официалната среща групата посети строителната площадка, като провери как протича работния процес по предвидените дейности. В рамките на проекта ще се извърши благоустрояване на парково и предпарково пространство в град Елхово, което обхваща възстановяване на игрище за баскетбол, два тенис корта, игрище за футбол на малки врати и монтиране на кей за лодки на брега на река Тунджа за развитие на воден туризъм. Предвидено е закупуване на оборудване за спортните площадки, лодки и екипировка за водните спортове. За подобряване на естетическия облик около игрищата и опазването на околната среда ще бъдат засадени дръвчета и храсти. Като част от проявите, посветени на месеца на българския спорт, на стадиона в град Елхово се проведоха футболни срещи. На стадиона се изиграха футболните срещи между учениците от 3, 5 и 6 клас на двете основни учебни заведения в града. В първия кръг при 6-те класове се срещнаха отборите от 6 А и 6 В клас на основно училище Свети Свети Кирил и Методи, като двобоя завърши при резултат 8-2. Срещата 5 Б клас от основно училище Свети Свети Кирил и Методи, 5 Б клас на основно училище Свети Паисий Хилендарски завърши при резултат 3-0, а 5 А клас на основно училище Свети Паисий Хилендарски, 5 В клас на основно училище Свети Свети Кирил и Методи завърши 0-3. Вчера се изиграха и футболните двубои от 4-ти кръг при 3-те класове. Срещата между 3-ти Б клас и 3-ти В клас на основно училище Свети Паисий Хилендарски завърши при резултат 0-3, а отбора на 3-ти А клас на основно училище Свети Паисий Хилендарски победи отбора на 3-ти А клас на основно училище Свети Свети Кирил и Методи с 6-3. Кметът на община Болярово, господин Христо Христов, изпрати писмо до главният изпълнителен директор на банка ДСК и регионалния менеджер на регионален център Бургас. Съгласно договор за отговорно пазене, сключен през месец май миналата година между банка ДСК и кметът на община Болярово, на общината е предоставено терминално устройство банкомат. След поставянето му, близо 200 служители от община Болярово и на второстепенните разпоредители с бюджетни средства са издадени дебитни карти, по които се извършват плащанията към служителите. Допълнително всички социални плащания и плащането на значителна част от пенсиите се осъществяват по дебитни карти. На 27 април тази година по дебитни карти са преведени трудовите възнаграждения на служителите и на заетите лица по програми за временна заетост. Общинското ръководство е уведомило банката за необходимостта от зареждане на банкомата поради извършените плащания и предстоящите тогава 4 почивни дни. В петък миналата седмица служители на банката не са успели да осигурят функциониращ банкомат. През изминалите дни са получени множество оплакване от жители и гости на град Болярово. През почивните дни са водени разговори за разрешаване на проблема, но без резултат. Общинското ръководство изразява недоволството от безотговорността на отговорните лица, настоява в най-кратък срок да се реши проблема и ако това е неизпълнимо, да предприема действия за премахване на терминала и прекратяване на договорните отношения. Днес е Международният ден на свободата на печата. Международният ден на свободата на печата е неподвижен международен празник. През 1993 година Общото събрание на ООН обявява 3 май като Световен ден на свободата на печата. Това решение е резултат от Генералната конференция на ЮНЕСКО по въпросите на образованието, науката и културата, която в резолюция от 1991 година относно насърчаване на свободата на печата в света е признала, че свободата
свободната и независима преса е основен елемент на всяко демократично общество. Генералната конференция предава на Общото събрание, изразено от държавите членки на ЮНЕСКО, желание да обяви 3 май като световен ден на свободата на печата. В България деня се отбелязва от 1994 година. Темата за тази година е свободата на медиите в помощ на промяната на обществото. По традиция, през този ден се присъжда и световната награда на ЮНЕСКО за свободата на печата. Днешният 3 май е Международен ден на слънцето. Тази година Международният ден на слънцето се празнува на 3 май. За Земята слънцето е мощен източник на космическа енергия. То дава светлина и топлина, необходима за флората и фауната, и формира най-важните свойства на земната атмосфера. До 13 май ще продължава отбелязването на европейските дни на слънчевата енергия. Те се отбелязват от 2002 година по инициатива на Австрия с цел насърчаване използването на слънцето като свободен, неограничен източник на възобновяема енергия, достъпен навсякъде и за всеки го, за генерирането на електричество. През миналата година са организирани около 8000 прояви в 19 европейски държави, посветени на слънцето. Елховските полицаи разкриха група, извършваща кражба на кабели. Вечерта на 1 май на път 1-7 в района на разклона за село Кирилово, екип на районно управление полиция Елхово е установил паркиран лек автомобил Форд, собственост и управлявано 48-годишно лице от Сливен. В хода на последвалата проверка е изяснено, че той заедно с други лица са започнали разкопаване и изваждане на проводник за телекомуникация в района. Установено е мястото на прекъсване на проводника и е извършен оглед на произшествието. При проведените процесуални и оперативно-издирвателни действия са установени и останалите 8 участници в престъпното деяние. Мъжете са на възраст от 26 до 39 години. Петима от тях са жители на село Могила, а другите са от село Веселиново, от Ямбол и от Сливен. Работата по случая продължава в рамките на образуваното досъдебно производство в районно управление полиция Елхово. С заповед на кмета на община Тунджа Георги Георгиев е определен реда за възлагане на обществена поръчка по Закона за обществените поръчки с предмет комплексно почистване на административната сграда на община Тунджа. Одобрена е и документацията, свързана с поръчката. Тя може да се получи в отдел обществени поръчки. Услугата включва поддържащо ежедневно почистване и основно почистване на сградата. Прогнозната цена на поръчката е 45 000 лева без ДДС. Срокът за получаване на офертите е 7 май тази година. В края на емисията чуйте и прогнозата на синоптиците за времето утре. В петък над западните райони ще се развива купесто дъждовна облачност, ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. Максималните дневни температури ще бъдат около 25 градуса. One day in the year of the fox came a time remembered well, when the strong young man of the rising sun heard the tolling of... С това емисията ни завършва, уважаеми зрители. Приятна вечер с програмата на кабелна телевизия Странджа.